В унисон с динамичното развитие на информационните технологии в България, само 18% от домакинствата в областта все още нямат достъп до интернет в домовете си. През годината 74% от лицата на възраст 16-74 години в областта използват интернет всеки ден или поне веднъж седмично. Областта се нарежда на 12-то място по регулярно използване на интернет сред 28-те области в страната. Почти няма разлика в активността на мъжете и жените в използването на интернет, съответно 73 и 74% за област Велико Търново. Значителни са различията за редовно използващите интернет по образование, докато 94% от лицата с висше образование използват редовно глобалната мрежа, то 62% от лицата с основно или по-ниско образование се възползват от възможностите, които предоставя интернет.